идеята е на това, което снимам. Просто видеорегистратора в момента снима. Не е да... Мале, мале, как подскача това. Не е да се прави интересен, защото понякога в пространството, като качиш някакви такива клипови, където всички останали са в грешка, ти си прави. Излиза, че си някакъв доносник, гадняр, търсиш си проблеми, много си велик зад обектива, пък отпред излизаш и сега карам си количката, прибирам се. Това е положението. Ето, вижте. Ограничение, участък, знаем всички, въпреки това. 90% никой не го спазва. Ще е интересно, ако има напред полиция, да видим какво се случва. Предполагам, че ще напият всички спирачките. Ето сега това, пред мен камиона се опитва да заобиколи, ако някой отзад се е засилил, па те са засилили, само че за щастие са далече. 90 минахме, аз съм помета за 90. Един Мерцедес, още един 720, син пътяга. Невероятно и той кара с 90. Сигурно ще има сега обвинение, че съм карал бавно, че заради такива като мене стават проблемите. Какво ли, какво ли, още не. И аз искам нали малко по-бързо да се движим тук, но като не може. Вижте, предполагам се вижда какво се случва отпред с камион. И за щастие няма толкова много товарни автомобили в момента, или поне сте виждате. Ако са поредици от 10 на 15, да речем, от такива товарни, и то в това вариант е както след това празен. Това подскачане не се знае докъде може да доведе с ляво стоящите ускорени, не спазващи ограниченията. Не знам, може би, сега разсъждавам такъв нагласен, но може би има някакво решение друго. Да се разделят тези двете ленти, примерно, най-различни начини има. И лявата да остане с някаква по-висока скорост, да няма да има изпреварвания, но потока. Примерно, Швеция съм виждал нещо подобно. През всеки 2 км да може да се изпреварват. Карат в тази лента с 90, в другата примерно с 110, 120 и на всеки, да речем, 2 км да е свободно, за да може да се изпреварва, да се така скай, да се прегрупира. Предполагам, че лявата лента ще е малко по-висока средната скорост и няма да е в такова брутално нарушение, така да се каже. Защото сега то... Нали, това е просто моето мнение по въпроса, но реално вляво всеки си прави каквото си иска. Един кара с 95, друг кара с 100, 110, 120, 140. Е, сега тези двамата не карат толкова бързо. Не е от трети. Нали, да речем кратко време, но изпреварвате. Давам и гача човека, изпреварва нас двамата, отзад има още какво. Паркинг. Това означава, че може да има полис. Сега ще видим. В този ред не мисли има изтребители, къде минава с висока скорост. Нещо да направят, може би, не знам. Средната лента да не се използва ли, има аварийна. Да, не може да се движи по аварийната, но тя пък май е здрава.
това, което снима. Просто видеорегистратора в момента снима. Не е да... Мали, как подскача това. Не е да се прави на интересен, защото понякога в пространството, като качиш някакви такива клипови, където всички останали са в грешка, ти си прави. Излиза, че си някакъв доносник, бедняр, търсиш си проблеми, много си велик зад обектива, пък отпред излизаш и сега карам си количката, прибирам се. Това е положението. Ето, вижте. Ограничение, участъка, знаем всички, въпреки това. 90% никой не го спазва. Ще е интересно, ако има напред полиция, да видим какво се случва. Предполагам, че ще набият всички спирачките. Ето сега това, пред мен камиона се опитва да заобиколи. Ако някой отзад се е засилил, па те са засилили, само че за щастие са далече. 90 минахме, аз съм в момента за 90. Един Мерцедес, още един 720, симпатяга. Невероятно и той кара с 90. Сигурно ще има сега обвинение, че съм карал бавно, че заради такива като мене стават проблемите. Какво ли още не. И аз искам нали малко по-бързо да се движим тук, ама какво не може. Вижте, буквално се вижда какво се случва отпред с камиона. И за щастие няма толкова много товарни автомобили в момента, или поне се вижда. Ако са поредица от 10-15, да речем, от такива товарни, и то в това вариант е като след това празен. Това подскачане не се знае докъде може да доведе с ляво стоящите ускорени, не спазващи ограниченията. Не знам, може би, сега разсъждавам такъв нагласа, но може би има някакво решение друго. Да се разделят тези двете ленти, примерно. Най-различни начини има. И лявата да остане с някаква по-висока скорост, да няма да има изпреварвания, но потока. Швеция съм виждал нещо подобно. През всеки 2 км да може да се изпреварват. Карат в тази лента с 90, в другата примерно с 110-120 и на всеки, да речем, 2 км да е свободно, за да може да се изпреварват, да се така да скажи, да се прегрупират. Предполагам, че лявата лента ще е малко по-висока средната скорост и няма да е в такова брутално нарушение, така да се каже. Защото сега това е просто моето мнение по въпроса, но реално вляво всеки си прави каквото си иска. Един кара с 95, друг кара с 100, 110, 120, 140. Е сега тези двамата не карат толкова бързо. Не от трети. Нали, да речем кратковременно изпреварват. Ето, даваме гад човека, изпреварва нас двамата, отзад и може да паркинг. Това означава, че може да има полис. Сега ще видим. В този ред не мисли, има изтребители, къде минава с висока скорост. Нещо да направят, може би, не знам. Средната лента да не се използва ли, има аварийна. Да, не може да се движиш по аварийната, но тя пък май е здрава. Няма полиция. Thank you.
броя. Но то май няма смисъл. Ограничение 90. Това е предаването за песен на лирика на националната програма в Истовота. Там съм Дмитрия Кокчиева. Следващия. Песни за лятото, а лятото за наша радост продължава. Нека чуем наше лято на Лили Иванова. Музиката от Жулусев, стихове Камил Дамянов. За пръв път наше лято прозвуча през 1984 година в фестивала Златни Орфей, където взе първа награда. Миналото издание на изгледа поезия по програма Христо Ботев ви предложи... До края на отсечката сигурно ще стана почти просто 5 години по-късно се появи нов съвременен вариант с ремикс за песента наше лято. Скоро са повече от мен и от това пред. Това съм, защото съм с малинка количка. Мислих с мобилния телефон да снимам, ама кофти път. Да използвам мобилен телефон и да се движа. Еми, за да скоростта мера да се види, че карам в 90. После ще свала клипа на компютъри, ще броя, ще прибра колко автомобила си. Ого! Те са на 120. Ей, господа. Полицията, между другото, и двето е. Някъде се е засилила, но тази симпатика ще не ги интересува. Не знам, толкова ли е сложно да сложат камери и наистина това да го контролират. И с тези ограничения, явно само за събиране на пари. Не е за безопасност. Така си мисля. Пак коректно отразено времето и датата. Мисля, че са мале. Ужас. Реално само аз и камиона пред мен караме в ограничението и там май отпред има една-две колега. Или това, което мога да видя. Назад няма никой. Всички са в лявата лента, но те сега в момента са точно 90. Айде да речем, че 90-92. Съвсем нормална скорост е. Така или иначе средната скорост в този участък няма смисъл да е висока. Камиона пред мен поскача брутално. Участъка, знаем всички, въпреки това.
90% никой не го спазва. Ще е интересно, ако има напред полиция, да видим какво се случва. Предполагам, че ще набият всички спирачките. Ето сега това, пред мен камиона се опитва да заобиколи, ако някой отзад се е засилил, па те са засилили, само че за щастие са далече. 90 минахме, аз съм в момента за 90. Един Мерцедес, още един сега един веса, симпатяга. Невероятно и той кара с 90. Сигурно ще има сега обвинение, че съм карал бавно, че заради такива като мене стават проблемите, какво ли още не. Вижда какво се случва отпред с камиона. И за щастие няма толкова много товарни автомобили в момента, не поне сте виждали. Ако са поредица от 10 на 15, да речем, от такива товарни, и то в това време, тъй като след това празен, това подскачане не се знае докъде може да доведе с ляво стоящите ускорени, не спазващи ограниченията. Не знам, може би, това разсъждавам такъв нагласен, но може би има някакво решение друго. Да се разделят тези двете ленти, примерно. Най-различни начини има. И лявата да остане с някаква по-висока скорост, да няма да има изпреварване, има потока. Примерно, Швеция съм виждал нещо подобно. През всеки 2 км да може да се изпреварват. Карат тази лента с 90, в другата примерно с 110-120 и на всеки, да речем, 2 км да е свободно, за да може да се изпреварва, да се така скай, да се прегрупира. Предполагам, че лявата лента ще е малко по-висока средната скорост и няма да е в такова брутално нарушение, така да се каже. Защото сега то това е просто моето мнение по въпроса, да, но реално вляво всеки си прави каквото си иска. Един кара с 95, друг кара с 100, 110, 120, 140. Е сега тези двамата не карат толкова бързо, не го трети. Нали, да речем кратко време, но изпреварвате. Да, мега човека, изпреварване с двамата, отзад и може да е. Паркинг, това означава, че може да има полис, сега ще видим. Ред, не мисли има изтребители, къде минава с висока скорост. Нещо да направят, може би, не знам, средната лента да не се използвали, има аварийна. Да, не може да се движиш по аварийната, но тя пък май е здрава. Бяга вляво. Тут. Зад нас няма никой, това е добре. Явно основната маса, които се прибират от морето ни зад минаха и сега
станаха някакви такива като у нас по-бабички. Има ето двама зад нас с доста така хубави коли. Нови, мощни. Се задвижат нормално в средната лента. Не, то проблема е, че всъщност ти в тая лявата му се движиш, ама тук като се движиш с 90 и що годи асфалта е добър, рязко някой те пресира. И или трябва да намалиш и да видиш дясно и не знаеш точно какво ще ти се случи, или без да намалиш пак отиваш в дясно и пак не знаеш какво ще ти се случи. В смисъл това е неравността от чак. Преварам го, но с 90. Много е как тропа. С 90 и зад мен ти почва да ме натиска. Ай, го среща по някакви примирват. Опа, чакай, успокоя. Ще ме блъсне, гледай какво става. Не знам, по нови номерата да им се виждат, ама то... Какъв е смисъл да се виждат, да не се виждат? А, не бива спирачки, явно. Има полиция. Заявам да спра да ги питам. Изпратък клипа на някой, не знам къде, би ли се случило нещо. Та е полиция ли? Да. Нещо е станало. Какво останало? Ударили се са ги. Единия, другия, втория, така. Браво! Тия двамата минават много предвидно, 110-120.
казваме или нещо от рода, че съм аз най-велики или пък те са някакви супер грешни хора и така нататък. Но за съжаление има, има си тук някакви ограничения, които ограничение, нали, максималната скорост е 90, което означава, че трябва да се движим до 90. Плюс-минус 1-2-3 км, предполагам сега. И ето пак 90. И нали, сега, може би, те хора, така по-бавно движещите се, в смисъл не ракетите и сега както един се приближават, нали, съобразено с пътната обстановка, кара там 100-110. Пак има ограничение, не знам за какво тогава те е ограничение, за какво са тези закони, за какво са още тия правила на играта и още всичко. По-хубаво да ги няма и какво се случи, както с коронавируса. Имахме ограничение, гледахме да не ги спазваме, сега няма никакво ограничение. Ама то това е друга тема, не знам, не го коментирам, няма смисъл. Дано се вижда добре, дано на много после да го събира в едно клипче. Участъка си е проблемен, всички го знаем, който не е пътувал да пита, не се е сблъсква с... Ето сега, хоп! Следващия е малко по-бавно движи се. Без коментар, не знам какво кажа повече. Ако достигне до така до достатъчно хора и тези хора са съпричастни с това, което коментирам и така са ми схванали идеята, да не се заяжда, но съм правил интерес. Окей. Коментирайте и вие. Или правете си изводите. Ляво е черпан. Вероятно приключва. От началото на участъка до тук, в този интензивен трафик, все пак сме неделя вечерта, пак поредните, не видях полиция, освен там на катастрофата, къде се бяха доста. Толкова ли е сложно да има патрулки, поне за респект, е така на всеки паркинг по една и тук да се движат няколко, които те като включат и горе като мигат мали лампите сините и те доста от хората така се стрескат и най-малко ще намалят така в рамките на разумното да правим. Или някакви камери. Няма, всички се карат. По-висока скорост, изпривари ме, дали 10 мигача, ама не се престори, продължи с високата скорост направо.
може би разбра, че е влязал в кадър. Следващите. И една върволица сега ще видите от 4-5 автомобила, така аз съм с 90 точно. Кажа честно, с малък автомобил съм и не е чак толкова страшно. Имам предвид, нито някаква скоростта е много ниска, нито друсането или чак нещо да се разглобихме и така нататък. Не, не го минавам за първи път, естествено. Ама все нормално така. Тие с по-големите автомобили, по-дълга база, по-големи гуми и така нататък, предполагам, че почти не усещат. Какво се случва? За километри да показвам. Не е свързан към GPS, но той да имаше или ми помогнало. Но всичките тия хора трябва да платят глоби. Не, но пак казвам, според мен това не е доказателство, че моят видеорегистратор примерно ще показва 90 км, когато някакви минават покрай мен. Има си законно установени, най-вероятно лицензирани, може би, проверени и така нататък. Измервателни средства, радари и всякакви други. Но факт си е факт, ето минаваме поредното ограничение 90 и само забележете вляво какво се случва. Сега ще го изброя. Една. Аз съм 90. Две. Три. Четири. И назад има доста още. Които така общо взето се движат с някаква средна скорост, над, малко над 90, което трябва да речем окей. Движиха се, е сега ние държахме нервите. Тук паркинг, петрулка, право на тях. Една да изгледа клипа до край, но идеята беше да покажем, как да го кажем, в реални условия. Сега да, не съм първи, не съм последния. В реални условия, какво се случва по нашите пътища. И то един такъв проблемен участък, където всички знаят, че има ограничение, че трябва да се спазва, че не е разумно, че може да се случи нещо. И дай се Боже, всичко става за една секунда, две. Е, както имаше там, нека се бяха ударили, дай Боже да им няма нищо. Хайде, това беше край на ограничението. И тук настъпва екшенът. Чао за сега от мен.
Да. Аз взех